Едно време всички са знаели Цезар, че е бил император, сега вече по-известен като Салата, напоследък и като хотел. Така, какво е интересното за този прекрасен хотел Цезар Белек? Приятна територия. Кралската стая, освен с жакузи Митьо Пищова, добре дошъл си тук, е също и с собствен VIP плаж, който за останалите е срещу заплащане на рецепция, можете да си го измислите. Така, сейфът и мини-барът са безплатни, като се попълва всеки ден. Визираме в този случай мини-бара, не в сейфа, специално попитахме. А сега отиваме към плажа. Така. Ето, имат си басейни. Така, друго относно басейните, това е сезонен хотел. Т.е. те не се подгряват допълнително. И така. Интернетът е навсякъде. Безплатен е. 24 часов all inclusive с вносен алкохол. Детския ресторант е с блендери с микроволнова печка, което т.е. няма пюрета, т.е. родителите сами си ги правят, има си детска зона, детски кът, както виждате, много зеленина, много приятно. Анимацията, дискотека всеки ден, 4 пъти седмично, т.е. някъде горе-долу през ден идват изпълнители, т.е. има различно видове музика и така нататък. Климатиците тук не е централен климатик, а всяка стая е с отделен свой климатик, което дава доста повече възможности.